след като по време на световния мобилен конгрес в Барселона имах възможност да присъствам на официалното представяне на новите модели на Alcatel и ви запознах с анбоксингът на Alcatel 5. Сега мога да споделя и малко повече впечатления за самия модел. Нека да започнем с характеристиките. Това е топ предложението на компанията за тази година, което е в средния клас и предлага 5,7-инчов HD Plus екран с IPS технология, метална конструкция, 8-ядрен чипсет MediaTek MT6750, 3 ГБ RAM, 32 ГБ разширяема памет за съхранение и батерия с капацитет 3000 мАч. Моделът е с операционна система Android 7, но предстои обновление до Oreo. Отличителен характер на новия модел е двойната предна камера. Единият сензор, от който е със 120 градусов ъгъл на заснемане. Основната камера е 12 мегапикселова. Както виждате, устройството използва 18:9 отношение на страните на екрана, което е типично за доста от новите смартфони на пазара. Все пак ще забележите, че макар и рамките да са максимално изтънени, дисплеят не покрива цялата част от предния панел, като остават малки пространства в черно. Металната конструкция е лека и доста приятна за държане. Отгоре е наличен 3,5 мм жак за слушалки. Бутоните за управление са от дясно, с релефен бутон за включване. Отзад виждаме четец за пръстови отпечатъци и камера модула, а в долната част са отворите за говорителя и USB Type-C портът за зареждане. Дисплеят е доста приятен, но на пряка слънчева светлина и при условията на силна околна осветеност, за съжаление, е леко не толкова ярък, колкото може да се очаква. Иначе устройството предлага добра производителност. Наличен е и отличителен графичен потребителски интерфейс с редица приложения, които заменят стоковите такива на Android. Не мога да кажа, че е от най-неприятните в момента и доста бързо се свиква с него. Батерията, стандартна издръжливост, около ден при по-тежко натоварване, може и до ден и половина да издържи. Камерата, сравнително добри изображения при добра околна осветеност, но за съжаление при условия на по-ниска околна светлина качеството пада значително. И така, това накратко е Alcatel 5. Хубавото на цялата конфигурация е, че цената е около 450 лева в свободна продажба. Надяваме се и някой оператор да го предлага в близко бъдеще.